В Artis вярваме, че всяко дете има потенциала да се развива в много направления, а едно важно направление, което е свързано с изкуството, е всъщност дигиталните технологии и начинът, по който те могат да създават своето творчество там. Практически ние знаем, че творческите индустрии са навсякъде около нас. Те са в социалните мрежи, те са в игрите, с които се забавляваме, те са в рекламната индустрия навсякъде, в печатната медия и практически дават една много голяма ниша за професионално развитие. Тук можем да изпробваме една гейм индустрия от началото на концептуално ниво, там където рисува, там където е безкрайното въображение, през това да създадат своите 3D модели в друг софтуер, след това да направят постпродукцията в рендер и накрая да създадат трейлери, да могат да представят и да рекламират своето творчество, което знаем, че в днешния свят е много важно.